Николаус Цитиридис се здоби с нов прякор Мики Маус, иронично вдъхновен от собствените му думи срещу рок-легендата Аксел Роуз. След като нарече вокалиста на Гунсен, Росе с Мики Маус заради представянето му на концерта в София, гневната вълна от фенове не закъсня и се обърна срещу самия комик. Пич, 40 години си на сцена, ебах ти Мики Мауса, написа Цитиридис след шоуто на Гънс, а с това не само предизвика национално възмущение, но и сам си изкупа дигитална яма, пише Уикенд. В социалните мрежи той мигновено беше заклеймен, а обидното определение, насочено към рок-иконата, бе върнато като бумеранг. Вече именно Цитиридис е този, когото масово наричат Мики Маус. Скандалът идва в момент, в който гологлавият шоумен се подготвя за собствено турне с заглавие пълно безобразие и именно за това, според мнозина, всичко е било част от стратегия провокация с цел реклама. Потребители коментират, че обидният тон е бил предварително калкулиран ход, за да повиши интереса към предстоящото му шоу. Билетите за спектакъла в зала 1 на НДК се продават между 35 и 60 лъв, значително по цените на концертите, които самият Цитиридис осмя. За сравнение, най-евтиният билет за Гунсен, Росес струваше 110 лъв, а Лили Иванова пълни същата зала на четворно по високи цени. Допълнителна капка масло в огъня наля и постът на комика относно участници в шоуто «България търси талант», където е жури, не трябва да ви спойлвам, ама там казахме на едни баби в народни носии. От сега пиете хапчета за кръвно. В опит да ограничи пораженията, Цитиридис заключи социалните си профили за коментари от външни потребители. Не смее да отключи коментарите, за да не го залее народната любов, подиграват се фенове на рок-музиката.